Забелязали ли сте, че когато ни се случи нещо неприятно, сполети ни някакво нещастие, винаги започваме да си задаваме въпроса и да търсим отговор на въпроса защо точно на мен? Защо на мен ми се случи това? Защо аз трябва да преживея това? Защо на мен този добър, прекрасен човек с изпълнено с любов в сърце му се случи това нещастие, а не се случи на някой друг, който не е толкова добър като мен. Когато обаче ни се случи нещо прекрасно или нещо хубаво, ние никога не си задаваме този въпрос. Защо точно на мен? Защо не се случи на някой друг? Защо аз трябва да преживея това прекрасно нещо? За причината, следствията и последствията ще говорим на курса Живот в синхрон, който започва в понеделник на 23 март. Предстоят ни 5 срещи на живо, 5 седмици. Ще бъде интересно, ще има много информация за вас. Ще има много констелационни упражнения. Ще бъде интересно, запишете се, линкът за записване е под това видео. Очаквам ви! Аз съм Евгения Георгиева, констелатор, социален педагог и психолог.